Trece runda. Haide, Zubu, haide. Vrati, Zubo! Low kick! Не локти куди за, то е пенда брат. Слушай, Лешковичу, ти, брате, как ли си спреман ти, ако хочеш да се такмичи, да ти дойдеш овде. Та Зуба, айде, брате, да стави горе. То ти не би могъл, наравно. Я не си спреман да лога, не си спреман. Ай, Марко! Е, да, то ради от първе рунде, он по-голък бъде. Мало я, ти мораш мало я. Хайде, бре! Да, Гойко.